Здравейте YouTube! Този е последния видеоклип, който правим и който аз правя. Мога да правя и другия, ама не е точно. Видите колко е станало красиво, дами и господа. Тук е една парцели за къщи, има улици, има един робот, гледайте колко яка е мочекона. Моля ви, влизайте в сървър, гласувайте там, ставите админи модератори. Ма наистина е много хубаво. Почвайте да играете Майнкрафт, гледайте видеоклипове за начинаещи. Ма по-хубаво играете на синглплеер, за да се научите как да играете Майнкрафт. Това ми го препоръча един мангал. Не мангал, да извинявайте. И сега за довиждане, моя приятел тук ще изсвири един битбокс. Абе да я свири. Край. Край, довиждане, до нови срещи, бъбъ!